Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добра вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Започват да излизат социологически изследвания в последните дни преди критично важните парламентарни избори в неделя. Отново и отново трябва да бъде отбелязано, че данните на проучванията трябва да бъдат гледани с много голяма доза предпазливост, както показаха разминаванията на сондажите и резултатите при миналите избори, което, разбира се, се дължи в голяма степен на купения и на корпоративния вот. Ето проучването на Market Links, поръчано от BTV, направено сред 1014 души между 15 и 20 октомври. Няма разместване на първите три места, заети от ГЕРБ, Продължаваме промяната, Демократична България и Възраждане. Обвинение в брутално купуване на гласове, Пеевски скъсява разликата с Доган. Има такъв народ, има шанс отново да попаднат в парламента, но не и величие на застигнатия от невероятен скандал за мошенничество Иверин Михайлов, както и меч. Впрочем, вчерашния бяс, началга партията и атаката срещу Цънцарова бяха предизвикани от това, че от извадените данни от Цънцарова се виждаше, че има такъв народ, системно са гласували в подкрепа на ДПС. Не е случайна тази любов на Слави Трифонов към ДПС. Спомнете си, че бившият заместник министър на земеделието Иван Христанов с числа доказа как след наливане на гласове изпадналата партия на Трифонов влезе в крайна сметка в 50-я парламент. Впрочем, след атаката срещу Цънцарова на така наречения Копейкини на Слави Трифонов, който много удобно не казва дали ще прекрати изцяло бизнеса с BTV. Слави Трифонов има там две предавания, които обаче, освен че нямат голям успех, той не спира. Така или иначе, Асоциацията на европейските журналисти определиха ставащо като пълномащабна война срещу водещата Мария Цънцарова. Асоциацията призовава за пълно противопоставяне на подобни опити и солидарност с колеги като нея, която е нарочена от политици, чието имена историята едва ли ще помни, но щетите, които нанасят на демокрацията, могат да останат и дълго след тях, казват от Асоциацията. Впрочем, да кажа, че не е трудно да се отговори на този призив. Просто политически простаци, пропагандатори и лъжци не се канят в студиото, но пък за това се иска поне малко характер и да бъде загубен някой мръсен лев. И още интересни, но не неочаквани развития. Вестник Капитал съобщи, виждате, че рекламите на Пеевски във Фейсбук се плащат от сдружение, което се управлява от роднини и приятели на Диана Дамянова. Даяна Дамянова започна кариерата си в профсъюзите на Живков след него. След това дълги години беше пиар и директор в Лукойл Нефтохим, пиар и на неговия шеф Валентин Златев, който пък беше приятел на Борисов. Изненадващо Дамянова стана пиарка на Продължаваме промяната, твърдеше, че това е безвъзмездно, но рязко влуши отношенията си с партията и явно сега нейните възможности са впрегнати за изчистване на образа на санкционирания за корупция от Съединените щати и Великобритания Делян Пеевски. Днес Добромир Живков от Market Links при представянето на резултатите намекна, че Пеевски, а може би и Доган, са напазарували цели села или махали. Това е важно да бъде взето предвид при условността на тези проучвания. Както ще говорим пряко с Ваня Нушева, ще говорим и за това, че квадратчето не подкрепям никого първо не вдига 4% бариера за влизане в парламента и най-важното, не разваля играта на купувачите на гласове. Добър вечер, госпожо Нушева. Добър вечер, И благодаря, че сте с нас. Точно заради това купуване на гласове и чадъра над търговците на гласове за Пеевски, днес Боец организира протест пред МВР с искане за оставка на вътрешния министър Илков заради чадър над купувачите на гласове от Пеевски. Ако има истинска интрига на тези избори, тя може да бъде формулирана така. Ще може ли Пеевски с пари да открадне турския етнически вод, запазен и отглеждан през годините от Ахмед Доган, дори принадлежащ му? Не са само пари, но е и брутално насилие на хората на Пеевски в села и паланки, в Родопите и в Делиурмана. Тоест, както Делиурмана го наричат Лудогорието.
За това ще говорим утре пряко от Шумен с Диана Желяскова. А днес с Корман Исмаилов, бивш депутат от Реформаторския блок. Добър вечер. Ще говорим именно за това, дали са възможни изненади на тези избори. Добър вечер. И благодаря, че сте с нас. Ще ви помоля, ако стане малко време, и за коментар за това как смъртта на Фетхула Гюлен ще се отрази на вътрешно-политическия живот на Турция. Гюлен беше приятел на Ердоган, но се превърна в него в смъртен враг и беше обвинен от Ердоган, че стои зад опита за преврат и създаване на успоредна държава, макар и по-скоро лаическа. Големият проблем на голяма част от българите е, че паметта им е като в клип от TikTok. Може би всички са недоволни и ругаят невъзможното състояние на пътищата и това, че няма една европейска автомагистрала в България, но пък вече не си спомнят историята, която разтресе ГЕРБ, след като станаха известни скандалите с кражбите, с чували пари от строителни фирми при строителството на ето такива незавършени автомагистрали. Изобщо строителството от градското до магистралите, автомагистралите е признат източник на корупция. Какво може да бъде направено за спирането на това? Има ли спасение от презастрояването в София и големите градове? Защо цените им са на космическа орбита? За всичко това и за други теми ще говорим с Йордан Терзийски от Продължаваме промяната, Демократична България. Учители и директори я наричат вещицата. Тя е сред виновните за това, че българското образование формира зубрачи, но не и мислещи хора, което пък дава възможност на всякакви политически утайки да намират избиратели, които ги вкарват във властта. Това беше казано в социалните мрежи. По повод на това, че едно проучване на Витка Атанасова от Свободна Европа, вечната Янка Такева, кой дърпа конците в образованието, това проучване и статия разбуни духовете. Ето какво коментира във Фейсбука писателката Йоанна Елми. Шапка и свалям на Янка Такева, защото владее до съвършенство българския феодален модел и никой не е виновен, че номерът минава, освен тези, които 30 години си затварят очите за реалността. Всичко от агентурата през обмена на добри практики с Грузия, през екскурзийките, през топлите връзки с руски проксита, през игнорирането на това колко изостанала е българската образователна система, която дължи успеха си на частни уроци и бели лястовици, през паравана на патриотарщината като генератор за гордост, през еврофондовете, западните пари не миришат, през неочетността, какво всъщност става с парите в синдиката, чак до фалшивите американски университети, от които са получавани дипломи и отличия, защото Западът е прогнил, но цялата агентура в България има фиктивни отличия от несъществуващи западни учреждения. Това е приказката за България след 30 години преход, пише Елми. И отговорът на това защо децата ни са такива, защо младите ни хора са такива, защо всичко е такова, каквото е, пише Йоанна Елми. От световните теми остават две седмици до президентските избори в Съединените щати. Новите социологически проучвания показват, че Доналд Тръмп е почти изравнен с Камала Харис в ключовите щати, които ще решат кой ще бъде следващия обитател на Белия дом. Според едно проучване, публикувано от Вашингтон Пост, двамата кандидати са почти изравнени в Аризона, Джорджия, Мичиган, Невада, Северна Каролина, Пенсилвания и Уисконсин. Щатите, които ще определят в крайна сметка победителя в изборите. Проучването дава на Тръмп и на Харис на национално равнище по 47%. Повечето анкети през последните седмици дадоха на Харис лека преднина. Да отбележа и това, че днес едновременно на 26 езика, включително на руски, излиза книгата на Алексей Навални «Патриот». Това е автобиография на политика и неговите дневници, писани в затвора след арестуването му на летище Шереметиево през януари 21 година. Той пише дневниците си до смъртта си в полярната колония в село Харп на 16 февруари 24 година. А в навечерието на излизането на книгата вдовицата на Навални Юлия даде голямо интервю за BBC, в което казва, че
ако се върне в Русия, ще се кандидатира за изборите за президент, ако не бъде арестуван, разбира се. Диктаторът Путин събира лидери от БРИКС, което е елемент от антизападната му политика, разчитайки на държави, които са, ако не диктаторски тук с Си, то поне авторитарни, независимо от икономическото им развитие. Голямата цел на тази сбирка, освен снимката, която трябва да покаже, че диктаторът не е изолиран, тази голяма цел не може да бъде постигната. Нито създаване на конкурентна валута на долара, нито пък на нова банкова система за международни плащания, като SWIFT. Две думи за времето сега, на фона на тези невероятни кадри от Позитано, Италия. С поздрав към всички, които гледате в чужбина, денят на живо и на запис. Тази нощ в България ще бъде ясно, утре слънчево. Сутринта ще има мъгли и слани, внимавайте по пътищата, минималните температури ще бъдат между 1 и 6 в котловините до минус 3 градуса. Утре максималните ще бъдат между 18 и 23 градуса. В София минималната температура тази нощ около 1 градус, утре максималната 20 градуса.